Здравейте, приятели! Днес ставаме на 8 години и ще празнуваме на басейните Терме Букурещ. Yes! Приятели, сега се настанихме в Букурещ. Апартаменти Тоскана, нали? Ай, сега ще се разходим да обиколим. Тук имаме хол. Я, кухничката. Много е готино. Има масичка с столчета. Много е приятен апартамента. Тук има една баня и туалетна, голям гардероб, една спалня. Ето така. Я да видим. Тук има пералня с още една баня. Супер! И още една спалня. Ето я нея. Супер! Излязахме от апартамента и отиваме на ресторанта. Приятели, ресторантът е много близо до нас, за тъгъла. Айде, айде. Хайде. Здравейте, приятели! Вече пътуваме за България. Искам да ви кажа, че изкарахме много добре. Ако не сте ходили, вървете. Благодаря много, че гледахте и до скоро!